Приятно ми е. Хъндата! Мамзел, моите почитания. Жана Дарк, гимназиален учител, преподавател по френски език и литература. Презанте. Обикновен даскал. В междучасието учениците му пъхнали една димка в джоба на сакото без да разбере. И върви той по коридора на училището, а джоба му пуши. И се стреснал и почнал да вика: "Горя, горя, горя, горя!" И му лепнали прякора Жана Дарк. Може би ви звучи странно, но Жана Дарк, това е една френска жена. Знам коя е Жана Дарк. Това е Мила Йовович. Изгорена е на кладата. Ние с мама я гледахме по телевизията. А това е синът ми Данчо. Викат ми Куфара, защото много съм пътувал с кораби. За до вечера, за жура. Танци-манци, нали така? Танци-манци после.